141 пациенти с коронавирус са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. 128 от тях са с положителна проба, останалите очакват резултати. Петима са в интензивния сектор. Мъж на 75 години с COVID е починал тази сутрин. Вчера смъртните случаи са два. Също така, през вчерашния ден 17 нови пациенти с коронавирус са поступили за лечение, 8 са изписаните. Днес сутринта са приети още 3 мадуши. През последното денонощие в областта са установени 24 нови случаи, а в а 211 са били имунизирани.